Семейството, чиято къща пострада при пожара на улица Бреза преди дни, е настанено в общинската база за временно настаняване на нуждаещи се при спешност. В момента ги настаняваме на улица Шуменска комуна, където ни е центърът за настаняване. Децата и майката ще бъдат там, в самостоятелна стая. Жената каза, че първите необходимости са от подслон, баня, санитарен възел. Храна е осигурена и от дарители. Ние сме дали възможност да получават храна и от обществената трапезария. Бащата, който по време на инцидента е бил на лечение в Шуменската болница, днес е изписан и временно ще остане при свои близки. Администрацията се ангажираме съвместно с Общинското предприятие жилища и имоти в най-кратки срокове и предвид зимната обстановка, пандемичната ситуация, предстоящите коледни празници, да намерим подходящо общинско жилище, в което да настаним семейството, да се заедно. Припомняме, че при пожара е сгоря домашно имущество, техника и мебели, както и 150 квадрата покривна конструкция.